по математика за 9 клас. Решаване на системи линейни уравнения чрез заместване. Това е първия начин на решаване, който обаче е приложим в по-ограничен брой случаи, за които сега ще разкажа. И така, първо припомням какво е система уравнения. Това са две или повече уравнения с две или повече неизвестни, които се решават съвместно. Тоест, търсим решение, което превръща всяко едно от уравненията в вярно твърдение. Какъв е принципа на решаване чрез заместване? Принципът е следния. Имаме две уравнения, във всяко уравнение фигурират по две неизвестни. Избираме уравнението, което е с по-малки коефициенти и съдържа променлива, която е с коефициент 1 или минус 1. Такава променлива е най-удобна за изразяване, защото при нейното изразяване няма да се получат дробни коефициенти. Нещо, с което след това срещате трудност при изчисления. Втората стъпка е във второто уравнение, което все още не сме използвали, да заместим изразената променлива с израза, чрез който сме изразили. По този начин ние елиминираме едната буква, едната променлива и получаваме уравнение с една буква. Такова уравнение можем да решаваме, намираме стойността на съответната променлива, отново се връщаме към уравнението, с което сме изразявали, заместваме стойността на тази променлива, която сме намерили и изчисляваме стойността на втората променлива. Решението винаги е наредена двойка числа. На първо място стойността на променливата Хикс, на второ място стойността на променливата Y. Защо имаме такава наредена двойка? Защото геометрично решаване на система от две линейни уравнения означава търсене на пресечна точка на графиките на двете линейни функции, които всъщност представляват двете уравнения. А тъй като пресечна точка, това е точка от координатната система, тя съответно има две координати, Хикс и Y, затова и решението на система е наредена двойка. Започвам с първата система, която ни е дадена в подточка А. Хикс е равно на Y, 2х плюс Y равно на 6. Тук авторите са спестили нашата работа, тъй като в първото уравнение е дадено, че Хикс и Y са равни. Тоест, ние можем да постъпим по два начина. Или Хикс да заменим с Y, или Y да заменим с Хикс във второто уравнение и по този начин ще получим уравнение с едно неизвестно. Когато решаваме системи, задължително слагайте знака за равносилност, защото системите, които изписваме, те не са различни една от друга. Те изглеждат различно след преобразуване, но всъщност са еквивалентни. Тоест, имат едно и също решение. И така, нека Хикс е равно на Y, т.е. във второто уравнение на мястото на Хикс аз ще поставя Y. Първото уравнение приписваме. За сега то е изиграло своята роля. Във второто уравнение, както казахме, на мястото на Хикс ще сложим Y. И получихме уравнение с едно неизвестно Y. 2Y плюс Y е 3Y. Веднага можем да намерим Y. Той е равен на 2. Връщаме се към първото уравнение и тъй като Хикс е равен на Y, следователно Хикса също ще е 2. Решението е наредена двойка 2, 2. Преминавам към следващ пример. И така, тук отново имаме, както обичам да казвам, задачка с закачка, т.е. отново имаме нещо изразено.
2х е равно на y плюс 2, това е първото уравнение. И 2х плюс y е равно на 10. В началото казах, че избираме уравнението с по-малки коефициенти и там, където имаме променлива с коефициент единица. И в двете уравнения y е с коефициент единица. Но на мен ми прави впечатление друго, че и в двете уравнения фигурира 2х. Тоест няма нужда да изразявам y в чистия му вид или хикса в чистия му вид, тъй като в едното уравнение 2х мога да го заместя с неговата равностойност y плюс 2. Така че когато решаваме, все пак гледаме какво ни е дадено с цел да си спестяваме част от действията. И така, във второто уравнение на мястото на 2х пиша y плюс 2. Освен това имам y и всичко това е равно на 10. y плюс y 2y. Линейно уравнение двойката минава вдясно с обратен знак минус. 10 минус 2 – 8, откъдето y е равно на 4. Заместваме в първото уравнение. 2х е равно на 4 плюс 2. Тоест 2х е равно на 6, откъдето хикс е равно на 3. Записваме решението, което отново е наредена двойка. На първо място стойността на хикс, на второ място стойността на y. Под точка В, тук вече ще изразяваме наистина реално изразяване, като и двете уравнения са удобни за изразяване, тъй като в тях коефициентите и пред хикс и пред y са съответно 1 и минус 1. Аз ще избера да изразявам хикса. Ще изразя хикса от първото уравнение. Какво значи да го изразя? Оставам го вляво. Всичко останало прехвърлям вдясно с обратен знак. От тук хикс е равен на y плюс 2. Във второто уравнение на мястото на хикс слагам израза y плюс 2, т.е. изразение с другата буква. След заместването получаваме уравнение с едно неизвестно. Двойката минава вдясно със знак минус. 2y е равно на 4, откъдето y е равно на 2. Получената стойност на y заместваме в първото уравнение и изчисляваме хикса. Хикс е равно на 4, y е равно на 2. Решението е наредена двойка 4, 2. За тези, които се съмняват в своя отговор, препоръчвам да си правят проверка. Значи проверката не е задължителна, но пак казвам, по този начин тя ще ви помогне да разберете дали сте решили правилно задачата или не. И така, при проверката замествам в първото уравнение хикс минус y, 4 минус 2 е равно на 2. Да, получавам вярно равенство. И във второто уравнение 4 плюс 2 е равно на 6. Да, получавам вярно равенство. Тоест, наистина отговора, който съм получила, е решение на нашата система. Преминавам към подточка Г. Хикс плюс y равно на 6. 4х плюс y равно на 10. Тук единствената удобна буква, която и на двете места е с коефициент единица, е y. Значи ще изразявам y от първото уравнение и ще го замествам във второто. И така, в първото уравнение y остава вляво, хикс минава със знак минус вдясно. Във второто уравнение на мястото на y записвам изразеното 6 минус хикс. Не го слагам в скоби, тъй като пред него има знак плюс
така че няма да имаме промяна в знаците. Получавам линейно уравнение 3х е равно на 4, откъдето х е равно на 4 трети. Замествам получената стойност в първото уравнение и изчислявам y. Трябва да приведа към общ знаменател 3, допълнителният множител на шестицата е 3, 18 минус 4, 14 трети. Тоест, отговорът, който получихме е y е равен на 14 трети, х е равен на 4 трети. Ако заместя, направя проверка чрез заместване, ще видя, че наистина стойностите, които съм намерила, превръщат нашите уравнения във верни равенства. Отговорът е наредената двойка, на първо място хикса, на второ място y. Преминавам към подточка Д. 4х плюс 5y е равно на 23. Х плюс 2y е равно на 8. Тук променливата удобна за изразяване е във второто уравнение и това е хикса. Хикс е равно на 8 минус 2y. Хикса остава вляво, 2y минава вдясно с обратен знак. Обръщам се към първото уравнение. На мястото на хикс слагам израза, с който съм го изразила и който съдържа y. И така, 4 пъти и вместо хикс имам 8 минус 2y. Плюс 5y равно на 23. Разкривам скобите и привеждам подобните членове. 4 по 8 – 32, минус 8y плюс 5y равно на 23. Второто уравнение за сега го преписвам. Привеждам подобните членове в първото уравнение и прехвърлям числата без променлива от другата страна на уравнението. Минус 8y плюс 5y е минус 3y. 23 минус 32 е минус 9, откъдето y е равен на 3. Стойността на y замествам във второто уравнение и изчислявам хикс. И така, y е равен на 3, хикс е равен на 8 минус 6, 2. Отговорът е наредената двойка 2, 3. Преминавам към следващата буква. Подточка Е. 2х плюс y равно на минус 3. 3х минус 2y равно на минус 8. Удобната променлива за изразяване е y от първото уравнение. И така тя ще остане вляво. 2х минава вдясно със знак минус. Във второто уравнение на мястото на y слагам израза, който съдържа хикс. И така 3х минус 2 по минус 2х минус 3. Това е равно на минус 8. Първото уравнение преписвам, то ще ми трябва в края. Във второто уравнение разкривам скобите. Минус 2 по минус 2х е плюс 4х. Минус 2 по минус 3 е плюс 6. Привеждам подобните членове и тъй като е линейно уравнение, променливите оставам от едната страна на уравнението, числата прехвърлям от другата страна. 6 със знак минус, минус 8 и минус 6, минус 14, откъдето хикс е равен на минус 2. Стойността на хикс замествам в
първото уравнение и изчислявам y. И така, y е равен на минус по минус плюс 4 минус 3, 1. Хикса е равен на минус 2. Тоест, решението е наредена двойка минус 2 и 1. С какво се различават останалите примери? С това, че трябва да преобразуваме това, което ни е дадено първоначално, за да получим по-простичък изглед и да можем да решим системата, която ни е дадена. Първото уравнение не е дробно, тъй като в знаменателите няма променливи, просто то е с дробни коефициенти. В такъв случай ние обикновено умножаваме по най-малкото общо кратно на знаменателите. Това е числото 10. Тогава първият знаменател ще се съкрати, ще остане допълнителен множител 2. Втория знаменател ще се съкрати, ще остане допълнителен множител 5. Какво получаваме? 2х е равно на 5y. Преобразувам второто уравнение, защото в него y е на две места. Прехвърлям буквите от едната страна, х минус y и минус 2y прави минус 3y е равно на минус 2. Буквата, която е удобна за изразяване, е х от второто уравнение, защото е с коефициент единица. И така, х е равен на 3y минус 2. В първото уравнение на мястото на х пиша израза, който изразихме с y. 2 по 3y минус 2 минус 5y ще прехвърля израза с променлива отляво. Вдясно ще получа 0. Разкривам скобите. 2 по 3, 6. 6y минус 5y е y. 2 по минус 2 е минус 4. Прехвърлям от другата страна на равенството, получавам плюс 4. Намерихме колко е y. Замествам y във второто уравнение и изчислявам хикса. 3 по 4, 12, минус 2, 10. Тоест, нашето решение е наредената двойка числа 10 и 4. Ако направим проверка, ще видим, че правилно сме решили нашата система. Под точка З, тук ще трябва да разкриваме скоби, да опростяваме и чак тогава да преминаваме към решаването на система. Тъй като сме достатъчно големи, едновременно с разкриването на скоби ще прехвърлям и от едната страна на уравнението в другата. Минус 2 по хикс е минус 2 хикс. Повече хиксове няма. Плюс y е равно на минус 2 по минус 1 е 2. Прехвърляйки го в дясно, ще го прехвърлим с обратен знак. Минус 2. Минус 10 и минус 2 е минус 12. Второто уравнение. 5y е равен на 8 минус 3х минус 3. Буквите прехвърляме от едната страна. Числата оставяме от другата. Минус 3х ще мине със знак плюс. Плюс 5y.
8 минус 3 е 5. И така, удобната за изразяване буква е Y от първото уравнение, като ние ще я заместим във второто уравнение, във вида, в който ще я изразим. Y е равно на минус 2х минава с знак плюс. И както казахме, във второто уравнение на мястото на Y пишем 2х минус 12. Разкриваме скобите. Първото уравнение го преписваме, все още не можем да го решим самостоятелно. Разкривам скобите във второто и привеждам подобните членове. 5 по 2х е 10х и още 3х, 13х. 5 по минус 12 е минус 60. Минус 60 минава в дясно със знак плюс. Получаваме 65. От тук хикс е равен на 5. Стойността на хикс заместваме в първото уравнение, за да изчислим y. 2 по 5 – 10, минус 12, минус 2. Тоест, решението на нашата система е наредената двойка 5 и минус 2. Под точки и К оставям на вашето внимание за упражнение. Ако имате някакви неясноти, винаги може да се обърнете към мен с помощта на имейла, който съм посочила, и мога да ви направя лична консултация.